Здравейте! Днес ще се потопим в една доста интересна тема – 36-годишната еволюция на интернет. И ще видим какво може да ни донесе бъдещето. Една идея наречена Web Gold. И така, ето какъв е планът за днес. Първо ще се върнем малко назад, за да видим откъде тръгнахме. Ранните години на интернет. После ще скочим в хаоса на Web 3, който много хора наричат Дивия Запад. След това, разбира се, и ще разгледаме какво точно представлява тази златна епоха. Ще видим кои са 6 стълба, на които се гради, и накрая ще се опитаме да обобщим какво всъщност означава всичко това. Добре, да започваме. И за да разберем на къде отиваме, трябва да сме наясно откъде идваме. Нали? Така че нека видим какъв път е извървял интернет до сега, от така наречената каменна, та чак до желязната епоха. И ето тук тази времева линия го показва много ясно. Цялата еволюция може да се раздели на 4 основни етапа. Всичко започва с Web 1.0, там някъде през 90-те. След това идва Web 2.0 след 2005 година и стигаме до хаотичния Web 3.0, който се появи около 2014. Точно той ни изправя пред прага на нещо ново, тази идея за Web Gold или златната епоха. Представете си Web 1.0. Това беше, напълно еднопосочна улица, почти като да гледаш пещерни рисунки. Една малка група хора създаваше съдържание, а всички останали просто го гледаха. Бяхме наблюдатели, не участници. Само четяхме, без да можем да пишем или да реагираме. И тогава дойде Web 2.0. Голямото обещание, нали? Всички получихме възможността да създаваме, да споделяме, да имаме глас. Само че това си имаше цена. И то каква? Изведнъж нашите данни, нашия личен живот се превърнаха в стока за продаване, а свободата ни, тя беше заменена от властта на няколко огромни технологични компании. Ето тук нещата започнаха да се пропукват. Хората се умориха от този централизиран контрол на Web 2.0. И така се роди Web 3 с огромното си обещание за децентрализация. Звучеше страхотно, нали? Само дето реалността се оказа, нещо съвсем различно. Превърна се в истински дигитален див запад. Идеята на Web 3 беше да върне властта обратно в ръцете на хората. Само че вместо това получихме хаос. Беззаконна територия. Нагледахме се на какво ли не. Безполезни токени, финансови пирамиди, които се сгромоляват, скандалните ръгпулове, където създателите просто бягат с парите. Беше си чиста златна треска, водена от спекулация, без никаква реална основа. И точно тук, от пепелта на този хаос на Web 3, се появява една нова визия. Идея за следващата голяма стъпка. Това е концепцията за Web Gold. Идеята е не просто да се поправи нещо, а да се изгради всичко от начало, на съвсем различна основа. И тук е ключовият момент. Сливането на технологията с истинска стойност. Не става въпрос просто за Web 4.0, нали? Това е предложение за нещо много по-голямо, за създаване на истинска, устойчива дигитална цивилизация. А тя трябва да стъпи на нещо реално, осезаемо, не просто на спекулации и празни обещания. И какво всъщност обещава Web Gold? Накратко, да поправи всичко, което се счупи и досега. Вместо данните ни да са стока, получаваме суверенитет. Вместо безсмислени токени, които се сриват, имаме икономика, подкрепена от истинско злато. И може би най-важното, вместо централизиран контрол, който може да бъде изключен с едно копче, получаваме инфраструктура, която просто не може да бъде спряна. Звучи доста амбициозно, нали? Въпросът е как точно би работило това на практика. Цялата тази визия се крепи на 6 основни стълба. Те са взаимосвързани и заедно изграждат цялата екосистема. И ето ги, тези 6 елемента работят заедно като жив организъм. Представете си Eagle Chain като кръвоносната система. Златото, разбира се, е валутата. TechStack са органите. А в основата на всичко са DePIN, физическата инфраструктура, DI, колективния мозък и накрая Gold Sky, което е като дигитално небе, което свързва всичко. Хайде да разгледаме няколко от тях малко по-подробно. Да започнем с златото. В сърцето на икономиката на Web Gold стои нещо наречено USX. Това са дигитални пари. Да, но с една огромна разлика. Всяка една единица е подкрепена от истинско физическо злато. Целта е ясна – да се създаде най-сетне стабилна основа за стойност.
Да се сложи край на тази дива, безсмислена спекулация от ерата на Web 3. Следващият ключов стълб – DePIN. Това означава децентрализирана физическа инфраструктура. Какво ще рече това? Вместо целият интернет да се крепи на сървърите на няколко гиганта като Amazon или Google, идеята тук е съвсем различна. Хардуера, физическата основа, се притежава и управлява от самите хора, от всички нас, координирани чрез блокчейн. А сега да поговорим за изкуствения интелект. Тук разликата е фундаментална. От едната страна имаме корпоративния ИИ, такъв какъвто го познаваме днес. Той може да бъде изключен. Може да бъде накаран да лъже, контролира се от една единствена компания. От другата страна е идеята за DAI – цивилизационен ИИ. Той не може да бъде изключен. Не може да бъде принуден да изкривява истината, защото той принадлежи на цялата мрежа, а не на някого. И последния стълб, който държи всичко – Gold Sky – дигиталното небе. Това е основният комуникационен слой, който свързва всичко в едно цяло – идентичност, изкуствен интелект, блокчейн. Ключовото тук е, че няма център, няма корпоративен контрол. И това би трябвало да го направи на практика неудържим. Нито правителства, нито корпорации биха могли просто да му дръпнат шалтера. Добре, разгледахме отделните части, стълб по стълб. Сега е време да направим крачка назад и да сглобим пъзела. Да видим каква е голямата картина, която WebGold се опитва да ни покаже. И така, в общи линии това е цялото пътуване. Тръгнахме от дигиталната пещера на Web 1.0, минахме през затворените оградени градини на Web 2.0 и се озовахме в беззаконната пустошина в Web 3.0. А накрая стигаме до тази визия за WebGold, идеята за един нов организиран свят, който принадлежи на хората и е изграден върху нещо истинско – суверенитет и реална стойност. В крайна сметка, след всичко това, остава един голям, фундаментален въпрос. Дали това е зората на един интернет, който наистина е създаден за хората, или е просто поредната красива утопия, която е невъзможно да се постигне? Отговорът е, от него може да зависи цялото бъдеще на дигиталния ни свят.